Откъде ти взема... Значи, вижте сега, още в самото начало имаме проблем. Аз иска да имам тиган. Аз имам една ламарина. От ремонта остана. Ма тя е хубава така, не ползваме. Вика да ни ползвате метални неща вътре в тигана. Meanwhile, виждаме така двете петна дете стърган тигана с някаква вилица. Виждам го така, брат. Виждам, че липсва тефон. Натровила се вече. Умираш. Или като ти спуснеш вътре на малко парченце с някакъв такъв... Калци. После си хапвате ви там, каквото сте си направили, бъркане яйца, каквото иде, и по-добре изненадка. Първо слагате 3 кила масло. Извиняйте малко, само да питам това нормално. Аз ли съм стиснат, като... То маслото е скъпо сега. Няма да лъжим, маслото е скъпо. Аз ли съм стиснат, като слагам по малко или... Или тази просто ще ги изпържи. Вижте кой има така. Ето така, виждате ли го? Гледайте го. Не се е разтопило маслото, ма къде сипваш? Ой! We want to keep our heat pretty low here, and we're actually not going to move the eggs at all until we kind of see a little bit of the eggs. Няма да мърдаме яйцата. Та буца масло. Butter. That's another tablespoon cut in. Колко бътър бе, бра? Колко бътър бе? Това е като ония с креатинчето. Чайте само дали да мога да го намеря. За това се сещам. Аз като ходя на фитнес, това е моята рецепта. Слушайте сега, трябва да я следвате много внимателно. Това е най-добрия протеин, дет може да направите. Значи първо, слагате малко креатин, нали, защото като ходите на фитнес, креатин е много хубаво да пиете, ама по-малко. Слагате си малко креатин. След това MRA, това е, даже не знам какво е, брат, да прием, че е Red Bull. Цял банан. Топате първо банана в креатин, обаче, само да кажа. Аз ви казах малко креатин. После там слагате фастъчено масло, масло от каквото си друго си искате там, нали, някакви ядки, няма проблеми. После слагате малко креатин. Слагате още малко креатин и още малко за вкус. После малко овесени ядки. И после малко креатин, да не забравяйте, малко карамел, ягода. Братко, слагате малко при workout и тогава и само тогава малко креатинче. Те ще убият, да. Те ще уби. Аз между другото не пия при workout-ове, защото само ще ви го обясня така. Имал съм дни, където за 4-5 часа стрим съм пил 4-5 Red Bull. Айде не са 4-5, ама 3-4 да кажем. Буквално на час по един Red Bull. Нямал съм никакви проблеми. Мадафака, някой от тия при workout-ове, аз ми се разтупва сърцето и усещах иглички по пръстите. Смисъл, като съм на фитнеса и казах, не, бра. Нека се върнем тук, аз бях забрал. Гребехме сигнали. Още масло. Между другото, това съм съгласен, само ако се правите яйца, трябва винаги да ги махнете по-рано. В смисъл, ако решите, че са леко сурови и след малко ще са готови, тогава ги махате. Защото иначе стават сухи. Чакай само, искам да питам едно нещо. Това бяха бъркани яйца, а сега ще видим пържени яйца. Въпросът ми е, можем ли да пуснем направо? Пробвайте да заложите тая, дали ще сложи цяла буца. Просто едно цяло масло. Бам! С засилка. Има капак, притеснявам се. Мадафака, тук ще сложи едно! То верно, че там сложи повече яйца, ама. Само вика, давате това перфектно кръгло яйце и вика, само гледайте тигана да не е прекалено топъл, за да не отиде яйцето навсякъде белтъка. Meanwhile. Следващия кадър. Яйцето е взривено. Какво виждате? Какво е грешно в тази картинка? Пише варено яйце и някакво масло. Ще го сварим. Представям си, вари тенджерата и хвърля вътре 5 кила масло. И хвърля яйцето вътре в маслото да го вари. Чат, кое яйце избирате вие? Това е много важен въпрос. Кой да банна от чата? Не, шегувам се. 6 според мен е окей. 6 или 8. Те другите, пак ще ги изям, вижте сега. Бих изял всичко. Всичките ще ги изям. Просто мисля, че 6 или 8, защото да е такова мекичко. Някакъв път, като е много хардбол на някои яйца, жълтъка им става много камена.